Аз съдирам топката, не ме интересува. Ааа, пак така! Абе, но па спри да крещиш, двамата ще си имаме. Добре. Оле, ей! Гръмнаха ме, брат, гръмнаха ме. Не да нам си сира с 300 в тебе, затова някой има нитро. Опа, топката. И това е топката към... Оле, някаква бутка, много гадно. Нитро, бързо, нитро си... Оле, как мога да бутат, брат, оле! И чупа нещо, лошим път някой ме бутка. Ще вкарай! Оле, боже. Няма. Оле! Аз докъд доча. Маха, ударих топката. Дай, да! О, да, нитро! Браво! Много добър. Айде! Чай, ние си, ние ли сме? Хипай, де съм бафан? Бърз, де съм бафан? Чакай, камера, видео, така. Трябва да си го направя. Фулскрин ми е, what the fuck? Не видео как не е снимаете. Опа, се свали на хапметка. А, видео, за какво видеокарта всички други игри? Всичко е точно. И преди ми е ставало така. Как го бутам то само за да удари нашата топка? Давай, ну па. Удари, давай! Да, те ме разбиха. Да! Давай се го, давай се убиха, защото си ще удари топката в тебе. Да, то. Но пътка плей боя му викали. Чай да видя рекордингът, рекординга. Оле! Се искам, има ли бе, Дани? О, удари топката! Абе, това е толкова бъгнато. Абе, ти с какво снимаш? Обвис. Той не е със 16-60. Ама е. Не се е. Не се е тръбава! Не! Я не със 16-60-ката ли си? Не, не съм. Не, аз какво говоря? Ма се е. Ще бъдеш ли? Чува се да си взема или 30-60 или 16-60, чува се по момента. А, много ясно 30-60. Гъмна е, какво да бе? 16-60 е по-добро, бе, да знаеш. Да, бе. Да. Изблъсках я. Опа. Аз ти кажа, че не мога да играя тази игра. Той аз. Те хора да знаете, те ма накараха да игра, зато и сега играя с тях. Я че по принципа не мога. Е, вкарвам топката. Какво ще ми изпратиш най-другия? Ааа, мам ли си? Хайде, Яни, какво се блъскаш? Някой ма бутна. Вкарах ме. Не може да вкарах. Но, Яни, бе, обаче не точно, добре съм аз. Яни, така си стреля във вратата. Аре ни Яни, дай скипвай, скипвай. Не бе Яни така се опитал, дай. Ну, после ще има CS. Гадна топка. Не, после може в IVM да играете ролплей. Не, на ролплей няма да скипвай. Е, как няма цели, бе, тая топка е фалшива? Тя да я надуват малко топката. Глед пак, подскочих от нищата. Майко, това... Няма нищо, пак да го вкарам. О, вкарах пак. А, не успях. Я не бе, не ма бутай, бе, муми. Ще бутам. Айде, че бе. Къде е тази? Ще вкарам. Опа. Моле, бас, я не... Няма нитро, няма нитро. Няма нитро, ма бута. Айде, вкарах я от 100 метра, сигурно. Бембик, ела. Ха-ха! Аз... Ето пак не цели. Всички се заревихме. Трябва да не пъти един вкарал. Аз не съм вкарал. Майко, как се изстреля това толкова? Мен така ма изстреля, че път не ми се говори защо. И не мога да оцелим 8 слабки. Аз се оцелих бе спокойно. Оп! Ноп! Айде, не ще имам нитро! Айде! Лето го най-добря. 300. Най-добре ви кажа. Аз лета отстрани, Яни, той е лети отстрани. Аз се пускам. Аз се пускам.
Опа! О! Гъмна го! Ам, тя се отказаха! Еми, аз съм победителя. Ай, ето как се прави! Е, това се прави. Визиташ, тръгваш си. Започваме, супер. Аз, може ли да запълвам аз? Мето! Ние оцелих. По него гъмна. Гъмна го. Не, бе, кой ме бута, бе? Той, кой да те бута? Опа, извинявай, Дани. Опа, извинявай. Извинявай. Не виж как бута, бе. Къде е тя топка? Не. О, бе, това как ти мисля, че да вкара. Дай, но подай! Ай, това как ти стрела. Няма да вкара, няма да вкара. Не, да, добре. Опа, добре съм аз. Напротив, изчистих я. Не, аз изчистих. Се тая. Мога да оцеля. Ама как твой стрела, Даниеле? Ооо, какво е? Как ти още гол? Не, мой гол, мой гол. Ама аз имах асист, хей. Кво става? Асист от мене. Да, го гръмай си вкара аз гол. Нали? А, мисля, че ние сме си вкарали авто гол. Да не се кара на това, я не е гмеш на бати. Ми гъмна го, супер. Я не се пак ги гърми. Мале, Даниеле, спри са, бе. Поправя, бе. Аз там бутнах. Някой ме бутна, бе, мам, дал. Те така правиш и да иванеха. Да иванеха. Да, Ирен, да иванех и тези път ме обърха. Уи. Играеме това, Speed Demolition. Speed Demolition. Още един отиде. Майде ли да играя? Аз никога не съм взривял хора, честно казвам. Е, мамка му подвърна, някой знае какво стане. Оля, че аз вкарам автогол, бе, да искам. Хайде! Ма това автогол е, хайде, момник му съм. Знам, че автогол. Без да искам се извиках. Аз съм автогол, ако има твоите, не срещна да е. Да е, да е. Браво! Почти оцели. Абе, ну бъде, брат. О, брати, бе! Ням, ням, ням! Ням, ням, а, ще да кажа, ням, ням, ням. Аз имам пауър! Оцелвам я! Бутам я към другата мрежа! Уди! Уди! Ударих я! Гъто, удари стопката си, сипиш, че поне се ударил. Би да, аз? Оп! Пак я ударих! Абе, че се поне се ударил! Нищо не виждам какво се случва. Давай, дай мене подай! Не, беше топка! Уди! Добре. Вкарва, гол, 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 гол! Здехи, здехи, здехи! Айде, бе! Ако мога да напишеш чапи и дам го и направя 300 пъти, скипла не знам! Дани, ти снимаш ли? Не. Нещо ми се бъгна без. Е, как? Много си бавен. Аз ти имам въздух, а не ма интересува. Не, бе! Отика, брат, това си пъти, не се чака тъпка игра. Какво става сега? Те на вода така ли? Реших да снимам, да. Молехме. На посредата на играта. Ма ти имаш ли канал? Да. Но после много не е изрекла. Де е сега това тогава? Не, как и бия горе, пада. Как е? Репорт. Значи имам един репорт. Знаеш кой е тъпечко, после трябва да си прави интрото. Супа! Оле, Янги! Някакви 10 точки ми даде, не знам какво направи. Ми на бъдкът постоянно, брат. Еми супер, де. Аз така има супер. Трябва да се смина колата. Трябва колата да се смина, май. Не сменя. И те да нека бъдка. Няма, няма. За първи път че мога. Как го мислях? Как го мислях просто? Не, бе. Той направи... Много пап. Аре, да настрани се топка. Пак ми ударя. Аз не оцелих топка. Оле! Това добре се го блъснах. Ударих се пак в някакъв както и да е. Никой не се ударих.
Подава ми топката между другото. Добре, че ми я подали. Взел отново. Ари, иди лупа, нитрото. Гледай го. Ай, стоянито! Бързо, някой топка. Трябва да си ми пев на колата, много се изхъби. Аз нямам нитро. Давай, Митко, давай, отхвани я! Айдо! Не може да го не пусти. Митко, не си един гол, моля се! Не искам още един гол да вкараме, моля се! Искам да сме равни или поне да играем още. Айде! Отгляня! Ари! Това беше доста добре, може да го... Тригола от мене, какво ти кажа? Ей, можех аз да го вкарам този гол, значи. Ще го вкараш. Ще го вкарам, да? А, моля! А, да бе, ама аз ти тук трябва да се... Аз трябва да се изварирам. Или човек, който работва, не знам кой всички ще е. Я не че той може. Абе аз говоря... Не се кай. Той дайте ще даде неговото видео да го обработват някакви професионалисти. Да, не е трябва! Дай да покараме гол, моля се. А? Искай утре гига по-ко. Да го направим. Аз се опитам да изкарам. Някак тогава. Аз? Къде бе? На неле. Почти. Почти стана май. Аз тук си блея. Чакай, сега ще направя на салто. Дай, Митко, дайте! Дай му! Оле, Яни! Пока, Яни, не мога да взем топката, брат! Убивка, ма! Питката е много добър! 6, нещо ми се зарежда някакво. 6 до 7, това ниво ли е XP или какво е?